Добро утро и добре дошли в днешния влог. Днес ще бъде влог, а не влог, понеже Симеон го няма и нещата ще така ще трябва. Отиваме в момента към трасето на Дамасцена. Днес ще правя трасето там. Имало камиончи. Имало няколко трупи, които трябва да направим нещо. Ради е освободил багера за днес и ще бъда главното действащо лице, за жалост. Аз ще излизам с предложение и работи. Ще тествам трасето. Тук е мотора и колото. Плана за днес е, след като приключим с трасето, което предполагам ще стане до към 6, ще ида до Шипка, долу ще спра на край пътното и ще се кача догоре до паметника с колелото. Оттам се прибирам, трябва да сменя гумата на мотора, понеже е с нова гума, която остана от корница и ще я пада за Румъния. След това отивам в Лелями, сменям гумата и днес е петък, де факто. Утре в събота ще работим по траковете, по навигацията. Ще трябва да изчистим няколко екстрима, да маркираме, за да може да се получи добре, надявам се. В една от групите се почнаха няколко дискусии относно организация на състезания, награди и така нататък. Днес, както казах, Ради ще бъде там. Ще му задам няколко въпроса, надявам се да няма проблем да отговори. Ако има проблем, просто няма да видите отговорите на тези въпроси. Надявам се да не шуми много, понеже съм на слушалките. И общо взето това е. Първо трябва да спра до Филко да си взема гайда и стъпенки. Пристигнали са най-накрая, че карам две различни стъпенки от вече не знам колко време. Ще ги монтирам и мотора ще бъде готов за бой. Другата седмица в четвъртък, мисля, в четвъртък сутринта ще тръгнем за Румъния и оттам ще има влог. Така че гледайте. Продължаваме. Току-що дойдох така на трасето. Багера и той тък му идва. Имаме няколко идеи кое как ще става. Ради един се отръп, ще станат там долу, ще станат 3 двойки евентуално. Тук, където падахме миналата година, всички няма да се скача. Ще сложим една трупа от ние по-малките. В общи линии и другите неща ще ги запазим, само ще се поизчисти. Това ванната с водата ще видим, вероятно ще я напълним с камъни, няма да е с вода, защото миналата година стана доста голям проблем. И в общи линии това и трябва да го изчистим. Ще е доста тривясало. Като го направим, вероятно ще го тествам. Ако остане време изобщо днес, ако не някой друг път и така. Почнахме да правим трупите. Тук са. Багерчо работи. Между другото е вала вече трета година май той. Поне аз за толкова знам да той не прави трасето и много добре се разбираме, много лесно се получава всичко, прави нещата супер. Ради мъкне още някакви трупи отзад на буса вързане. Ще видим сега колко двойки ще успеем да навържим тук. Извънредно включване. Реших да се припомна старите даунхилърски години и да се пусна с колелото по даунхил трасето в Шипка. Ама нещата се объркаха и панах с колото. Оле, майко. Май не трябваше да се прави експерименти. И тука. Оп, спасих го. И от ето камък през кормилото. В ето храст. Всичко е наред. Сложихме новата гайда на мотора, братчет. Чухме ли как се чува? Май хубаво се чува. Сега трябва да сложим стъпенките и сме готови за утре.
Иване! Той от колото ли? От колото, Иване, какво става, бе? Не знам, така съм като киборг. Иван Киборг. Валя, се и той коло ли падна? След това коло, Иване, вчера. Раздрънканото коло. Щупи му са каплата на колото. Раздясала, виж. Чакай сега, че не е така. Чакай да Колото. не се прибиш. Да, отвърти ми каплата, аз се завъртя, нападам. След това коло вчера по даунхил трасето. И какво ще правим днеска, Валя? Иване ще умрем от джега като за начало. Май пиче. Май пиче. Feel good. Иване, слънцето не прощава. На никой. На никой. Май днеска, аз няма ти простя. Окадар. Това става гума. Гумата му това виновна. Значи, аз съм с нова гайда и гледай какво та правя. И нови степенки. И нови степенки. Папа. Какво става? Паднах с мотора. Паднах с мотора, човек. Ще снимаме после как падаме с мотори. Гледайте. Гледайте, защото ще ви пусна киборга малко. Майк Тайсън. Иване? Его ми тачето, бе. О, митаче. Не, ще да си говори с нас. Няма, в момента е притеснен. Такива трепки като нас, как да си говори. Притеснен. Здравейте, днес е неделя, де факто следващия ден. Вчера не можа да карам мотора, пак нещо стана с електрониката. Не можем да разберем откъде е проблема. Сега пътувам без мотор, ще мина през Стара Загора да взема от един приятел мотор. Ще взема една бета 2013. Идеята е просто да мога да помогна нещо там с маркиране, с чистене на траковете. А пък с моя мотор какво ще се случва, не знам. Вероятно най-просто нова инсталация, нова електроника и повече няма да има проблеми. Но за момента това е наличното. Само си нося една задна капа, за да сложа, защото май е с твърд мостова мотор. Но като за разходка ще е окей. Да вържа някоя лента, да щупя някоя клонче и така. А пък лошото е, че отпада румънското състезание. Няма да мога да отида. Дори да стане мотора, аз вече става 2 седмици, почти не съм карал. И реших, че е по-добре да пропуснем. Но такова е, ще идем на Детрокс, живи и здрави. Подготовка сега за Дамасцена. Валю, какво правим, бе? Какво правим, бе? Перката правим, бе, човек. Перката ли ти Коя правим? година сме? Я? Коя година сме, гледай какво правим? Я, И па стария материал. И винаги са тези жички. Тук вързваме Какво някакви правиш? перки. Чуй чипа на мотора ли? Чипа на мотора, турбинта тръгва тук. Като види Зора връзва Сега жичките. бяхме на регенерация. Къде трябва да вържа сега с чикс? Ей тук. И тако е. Вече една за друга. Паник бутон му правим. Да. Аз жито не парам. Кой е къстец? Защото не знае къде да връзва, затова му гори електроника. Той е тая шматка. Сипай на моя вол. Его, китайския мотор. Его. Взема един китаец, не се занимава с тези. Да. Его. Емел рейсинга е тук също. Ма и те не могат да помогнат на Валю. Емел рейсинга е там джърсите, сега ще го покажем. Джерси мърси и те не могат да помогнат хората, а те ще ги фалираш. С твоите глупости. Чакай, че падат някакви работи. Да. Горломник такъв. Сега бе, нищо не съм щупил. Его, вижте къде му стърчат джичките. Ей тука? Не. Ей тука си връзвам и перката. Я, къде? Ей тука те ги връзвам. Да. Оп, и перката тръгва. Я ги вържи. Оп. Гледай какво става, турбото. Ето е бако. Фарчим. Ще заваряме ли днеска? Направо се ето биач, гледай кога прави нещо. Бияча. Сложили си му дънлопа отзад, изяден, ма той пак държи на ударане. Дънлопа. Да. Предната гума е стайл Куков. Да. Ето я. Само гледай. Какво да гледам? Сега ще щупиш пръста. Гледай, Иване. Оле е то биач. Ще паднеш, бе. О! Гаси го, че гаранцията му изтича. Хай се обличаме. Хай.
Ай, почва да се облича. После ще дойдем пак. Иване? Какво правиш, бе? Опа! Падна. Падна. 5 лева на метър. Валя, паднах без колот. Бияче. Дай му, Иване! А тия двете на теб. Валя, той работи малко по-добре от твоята бета. Какво ми на бетта, бе, Иване? Ай сега режи пак после, остай това. Се убият хората. От тук пускаме между двете дървета, нали? От тук пускам. Той ще го махаш ли? Не. Що? Това го махни ти. Дай ризачката. Според мен го махни, защото и оттам мога да минате. От е там отгоре. Два варианта. Иване, нали два варианта има? Да, правя магистрали. Иван прави магистрали. Чакай, катерим са. Или от тука, или от тука. И в двата случая отивате там до Куко. Нашата трагедия. Правим влог. Иване, трябва да завършим влога, бе. Чакай, чай се обърча, бе. Бърш се. Кой кажеш? Къде отиваме? Отиваме на кифтетата вече. Кифтета. Кифтета, ще едем. Биричка ще пи. Да. Трака се получава супер. Да, експертите стягат гащи. Да, експерта между другото да стяга гащи, защото оня е там с стената, па няма, той не се вижда къде двари, ама малко се е престарал. Препоръчвам да вземете луканка, повече водичка и цигарки, които пуши, защото ще ви трябва, че живеете. И мека гума с мек мус, задължително. Да, на джапанка. На джапанка. Ей така, джапанка. Не, така. На чейли, Чей. Чейли. Ние днеска не сме снимали много как караме, ма. Ние не сме карали. Ма има много простотия, която е заснета, тъй че този път ще е простотия, няма да е карали. Ма ние не сме карали, бе. Да. Аз този биач само бутах. Не съм бутал, бе. Между другото, виж, вареше си навсякъде бияча. Валя, нищо пресичаме главен път. Да варим. Иване, Като полковници. Иване, давай, ние сме влогари, можем да варим дето си искаме. Тичай малко, тичай. Да живее влог. Мали колата? Ай, ще се видим в следващия влог. Иване, кажи чао.